лъсват и някои проблеми с движимата. Той ако става една седмица, го нямам и коня, чакай, стига ми. Как да ви приказвам? Цяла седмица аз търся коня, не мога да го намеря. Тиха не са хора. Това какво хора да тежа, ти крадат коня, да ти крадат добита коня. Е, къде е Ивана? Иванче, малко съдействие на Милка, коня да се върне. Ако кметицата Иванка не намери коня, Милка най-добре да пише до Хелзинския комитет или направо по-добре до...